беше лесно. Виждате, това не е нашата игра, така че... Не е лесно. А защо не е вашата? Какво преш? Еми, трябва. Каквото я си говорим, нито един отборник, другия може да покаже максималното от своите възможности. Аз съм убеден, че едва ли тренера Радуканов също се чувства комфортно на този терен. Те имат играчи, които могат да покажат много повече. Там до вратата, да ги ще помене. Имаха амбиция да ги настранат, за да продължат напред. Сега след като продължавате целта, купата, остава ли? Е, ние винаги сме се борили за всички възможни отличия. И къде стигнем? Времето ще покаже. Много ценица отново гостовата тук в Пловдив, Максис Локомотив. Доста се изговори преди за този разговор. Сега нещо ви ще кажете. Аз мисля, че това беше генерална репетиция за момчетата пред една голяма и ентусиазирана публика. Така че, мисля, че добре се получи, че е точно една седмица преди този важен месец. Това е много ще. Става ли интересно първи на стълта? Ами, първи на стълта си имаме преди. Казах, че е доста интересно. И става все по-интересно. Виждате, Талецки има сериозна амбиция. Всички отбори да се хвърлят, всеки иска да се докаже срещу Разгорец. Това ме, само ме радва. Доста се говори в публичното пространство, че има така заповед, запуснат Левски да станат шампиони. Това сте притеснявали? Не, напротив, аз пак казвам, че от самото начало нашата амбиция беше да направим първенството интересно и да няма един или два полюса, а да има колкото може повече силни отбори и винаги интригата продължава до края, иначе някого гледат въпроса. Като гледате и два кръга вече на началото на другата лига, кой ви се струва като най-сериозен? Може би не липса класа, отбора на Лудогорец, класен отбор. Така че от тук нататък този матч е минал, гледаме за първенството, което е най-важно. Само бързата игра ли на Лудогорец така ви попречи да... Аз не можах, първите 20 минути не можах да видя тяхната игра дали е бърза, защото ги затваряхме прекалено добре. Но от едно, така за мен, никакво положение успяха да вкарат гол. След оставане на 10 човека, вече трудно можеш да направим обрат. Пак казвам, от наши грешки 3 гол, но това вече мина. Така направи ми поне на мен впечатление, на няколко пъти доста често репликираше съдията. Какво искаше от Стефан Спасов? По принцип също такъв, така че не е нещо за мен нормално, ако за теб е нормално за мен не. Червения картон? Мисля, че няма червен картон. Двама човека имаше от нашите по-назад, така е преценил. Ние потенциал, който можете, само на вашите така условия ли го отдаваш или на нещо друго? Ами не мога да преценя. Може би ако беше по-добър терен, може да кажем и по-добра игра, но важното според мен, че победихме, че продължаваме. Сега вие вече сте на полуфинал, кой предпочиташ тези отбори, които евентуално могат да ви се паднат? По-силен или по-силен? Не, всеки принципно ще иска по-слабия съперник, но аз пак казвам, ако играме нашите игра, нещо ще има някакво. На трибуните беше помощник тренера Пенев Ради Здравков, ти вече беше повикнал веднъж. Надяваш ли се, че с изявите и за напред ще попадали в плана? Ами всеки игра 100% и дава всичко от себе си с цел да влезне в националния отбор на страната си, така че аз не съм по-различен от други. Как ти се сториха съперниците от Ботев? Повече са против ли очаквате или това, което беше да е? Ботев е отбора с голямо име в България, така че не сме очаквали да ни е лесен матч, не сме очаквали да подценим по някакъв начин. Така че хвърлихме се здраво, първото по време наистина не ни се получи, но второто покажем потенциал, ако дали ти служим. Така върна се от Боруция Дортмунд, премина през своите катарзиси, така да се каже, през академик. Може ли да се каже, че Лудогорец е място, където се възроди твоята кариера и тръгваш нагоре? Не знам дали е било това, но смея да твърда, че Лудогорец ми помогна много в развитието и мисля, че ми ще бъде благодарен за това. Има ли сили отбора да дигне шампионска титла и как ти се вижда конкуренцията в лицето на Левски? Виждате, борим се точка за точка, както ние, така и конкурентите ни. Всеки гледа някой друг да сгреши и ние да дръпнем в точките, но надяваме се другите отбори да направят грешка, пък ние да си вземем своето и да станем шампион.